Какъв ден просто. В момента е 3 часа, трябваше да съм тръгнала в 12:30-1, тъй като ще ходим на едно много яко място, но толкова неща се случиха заради този ретрограден Меркурий, че просто не е истина. Оставила съм баба ми и дядо ми вкъщи, за да ми гледат кучето за един ден, защото отиваме на много яко място в един хотел и точно преди да тръгна бързам страшно много и ми се обажда баща ми да ми каже, че майка ми някъде си изгубила телефона и аз трябва да я намеря по Find My. Ако вие нямате тази опция и не сте с iPhone, намерете някакъв вариант, в който да си свържете телефона с този на родителите ви или на приятелите ви. Просто трябва да има поне един телефон, който да знае къде ви е локацията, защото много често при мен това също се е случвало, да не мога да си намеря телефона или някой друг мой приятел да не може да си намери телефона. И наистина е много, много добра опция в такива моменти. Майка ми се беше паникьосала страшно много за това, че не може да си намери телефона, но в крайна сметка видях къде е, казах и къде е и тя отиде и си го намери, но беше страшна паника. Така че сега отиваме да вземем Жоро и тръгваме за Петрохан. Спокойно, знам какво ще кажете. Там, повярвайте, ще бъде много по-хубаво. Много сме мачинг! Оле, майко, да. Много сме мачинг с тебе! Хората ще помислят, че сме наистина истинска двойка с тебе. Ние пристигнахме. Тук сме вече. Започваме нашия влог от коридора, защото сега за какво е време? За рум тур! Първо искам да ви покажа коридора, понеже то от коридора е толкова хубаво. Погледнете какви уникални детайли. Това е свещ, която ми ухае невероятно. И сега вече може да преминем и към стаята ни. Първо влизаме в нашата просторна баня, която е супер чиста. Има буквално всичко, от което се нуждае един човек. Има хавли, има всякакви шампуани и така нататък. Баня. Какво да ви обяснявам? И нашата стая, леглото е супер голямо, супер удобно, мекичко и много съм щастлива. Единственото нещо, което най-силно ми направи впечатление е ето това. Искам да видите, хора, това е най-голямото нощно шкафче, което съм виждала. Буквално е колкото мен. И картината. Това е, защото си джобно гадже, между другото. И сега, не съм чак толкова ниска. Между другото, рогата ти отива. Тя застани. Така добре. Дай пак, идеална си. Страхотна, топ. нали? Да. Благодаря. Ще ти я купа тази картина, да знаеш. Наистина? Да. Много ми харесва, между другото. Наистина е много хубава самата картина. Тук имаме една чил зона, имаме си телевизор и ето тук може да видите, има гардероб. Пак супер грамадна нощна лампа, но защо не? Ти обичаш големите неща, Да, така че. да. Точно така. Забравих да ви кажа, хотела се казва Шале Петрохан, като към него има и ресторант, много як. Тея, мисля, че се казваше. Тея ли беше? Да, мисля, че да. Секунда да видя. Не знам дали е Тея. Нищо, ще ви го покажем ресторанта след малко, защото след малко ще ходим на вечеря с един шеф-готвач, който ще ни приготвя дегустационно меню, което ще бъде, надявам се, много добре направено. Надявам се да не умра от глад. Наистина. И аз се надявам, но сега ще отидем малко да подложим, понеже наистина сме много гладни. Да какво? Да подложиш? Да подложим малко, да вкараме малко, да пием едно кафенце, нещо сладичко да хапнем. И след това вече ще си вечеряме. Ще се наконтим. После ще правим дегустация и ще видим... Ще оценяваме, ще рейтваме. Така е. Тази вечер ще бъдем шеф Ангелов. Ау, добре, харесва ми, хайде. Да. Оставаме ви за сега. В момента сме в бистрото, което е до ресторанта. Отвън има едно като постройка, което се казва Бистро Тея. И тук ми казаха, че правят всичко с домашни продукти, което е супер, наистина. Включително и тортата. Като цяло е много добре. Утре ще видим каква ще ни е закуската. Да. Дали да ударим и бухчени, пържени филеедни? Мекици. Оле, мекици. Мале. Показвам как да си направите очна линия.
Ето така дърпате и от тук сега трябва да довърша малко да я оправя. Не, иначе, вижте колко лесно. 2 секунди. Мацата Fit Check правим. Сак! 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 Ай, ходим да ядем. Ай. Добър вечер. Секунда. Здравейте. Благодаря. Заповядайте. Благодаря. Имаме си камина, която да ни топли. Просто уникално е. На здраве, приятели. Това е цвекло с крави сирене, което е под формата на мус, направено и с розова вода в него. Това нещо го няма в менюто. Супер интересно е, като супичко е. Жоро го гледа като. Чакай. Жори, какво ще кажеш? Няма какво да кажеш. Не знам какво да кажа. Ай, тествай го. Между ми странно. Като вулкан е. То не е в смисъл, то не е рядко. Така ли? Като супичка е. Не е супичка. Пияна е. Това мисля, че е като моцарел или някакъв. Ти май изобщо не слуша, като ти говориха. Какво каза, че има вътре? Това е. Не мога да ви го опиша. Има прас. Бадем уникален. Има бадем. Има... Какво каза? Пилешко като коремче или нещо такова. Това е най-вкусното нещо, което съм яла. Това е нашето телешко варено, което е основното. Това е интерпретация на телешко варено, но е по много интересен начин направено. Уникално е това. Как честно. Много добро. Хора, приключвам, защото аз съм full max. Аз не мога повече. Аз просто не мога повече. Не мога да дишам. Аз много ядох. Ние ядохме и преди това сладко. Определено много се наядох. Да. Приключвам с влога утре или не знам кога ще се видим. Просто съм... Чао. Чао. Добро утро. Ние с Жоро не спахме като хората. Не. Много зле е положението. Трябва ми спешно кафе. Някаква муха кръжеше над главите ни посред нощ. Вече сме долу и си чакам кафенцето. Ти не знам дали знаеш, че бълнуваше. Аз по принцип си вълнувам, въртях се. И ние си викаме, ние в Балкана ще се наспим. Но аз между другото се наспах. Доста добре. Аз в 8 часа си бях събудила. Което в София няма как стане. Много странно. Дори не знам какво ще записвам. И аз не знам много добре. Дойдохме, седнахме и не знаем сега какво ще записваме. С Жоро дойдохме само да ядем. Само ядем. С нощи я кажи колко се бяхме наяли. Бяхме преяли. Толкова ядене, че... Лагаш и само, ох, корема, ох. Така е, дегустационното меню е малко... Хората, не е вярно, хората си мислят, че нищо няма да е. Да, то зависи какво е менюто, защото ние бая се наядохме. Тук нещо беше 7 или 8 степен. Да, Нещо такова. не имаше доста неща. Доста неща има. Ние пак ще ядем. Аз съм готов. Тук имаме бъркани яйца с... Какво беше с панак? С панак и... Нищо Петрохан каза, не разбрах. Това тук помня, че Това е... Бенедикт Да, с сланина, хора. О, Боже, отдолу има и сланина, много интересно направено. И тук имаме една палачинка омлет, мисля, че беше с... как се нарича? сирена. Бешамел с сирена. Много странно. Пържени фили в... Нямам представа в какво. Мляко, според мен. Bon апети. Да. Да. Bon appétit. Да.
като крем карамел, ама с пържена филия. Много е странно. Супер странна закуска, хора. Първо ядох сланина, сега ям пържена филия в мляко и крем. В смисъл, това никъде друга не можеш да го ядеш. Най-добрият комплимент, който може да получи един готвач, е празна чиния. И искане за допълнително. Сега ще питаме дали може. То може да е дегустационно, но само да направя веднага повече. Чувствам се като шеф Ангелов. Пробвал съм го, много ми е харесало и си го изядал. Много добре се прекарахме в този уникален хотел Шале Петрохан. Тук няма толкова много активности за правене, но наистина мисля, че заслужава да дойдете да тествате само храната, понеже храната е 20 от 10, буквално. Жори, ти какво ще кажеш? Хареса ли ти? Да, на мен ми харесва определено. Между другото, зимата има какво да правиш. Как само шейни има? Може да караш шейни и не само. Примерно лятото може да си правиш походи, има къде да се катериш, да ходиш. Това е за хората, които обичат да ходят по походи. Аз също обичам да ходя, колкото и странно да ти звучи това. Ама не се хили, аз правя, просто нямам време. Но иначе обичам и съм правил такива. Да, ами аз не обичам. Аз обичам. Много е готино, но в същото време е много полезно, така че сред природата си, което е готино. Да. Самото място е хубаво, защото си за мен, поне аз така го виждам, по средата на нишото, спокойно е, тихо е, въздухът е много по-различен, планински е. Както казваме, в София с нощи вчера беше 16 градуса, тук е 3, да. Вечерта падна на 1, но пък е много приятно, много хубаво, самия въздух е много приятен. Сутрин се събуждаш точно типично като в планина, събуждаш се рано и е супер яко. На мен супер много ми хареса изживяването. Да. Събудихме за се храната, на време. какво ще кажеш? Храната беше уникална, наистина. Тук готвача беше един път. Аз като човек, който много неща не ям, напълно задоволиха дори моите вкусове. Дегустационното меню беше уникално. Само заради него си заслужава да дойдете наистина да го тествате. Така е. Е само на час и 10 минути от София, което наистина е супер готино. Много не е далеч, близо е. Много добре. Както се казва в София, понякога прекарваме по един час в задръствания, така че дали ще дойдете до тук или ще бъдете въздръствани, ще в някакво друго заведение софийско, не е кой знае какво, докато тук изживяването е уникално и сега съм сигурен, че с настъпването на лятото ще стане още по-хубаво, тук ще бъде прохладно, да. Има места навън, където да излезеш, да хапнеш и мисля, че е уникално. И не само в скъпият ресторант, в който бяхме, има и едно бистро, където ядохме вчера тортичката. Там всичко го правят с домашни продукти. Между другото, от домашни производители. Да, с домашни производители, сирене, мляко, всичко, което го правят наистина с много вкусни продукти. Така че заслужава си, ако минавате от тук или просто тествайте. Или искате някакво друго изживяване по-различно, това е мястото. Определено ще останете ли си недоволни. Поне това, което ние опитахме и на това, което видяхме, много ни хареса наистина. Даже бих се върнала да потествам някакви манчики от бистрото. Със сигурност бистрото ще го тествам, защото днес не можахме да останем до обяд, до 1 часа, но пък ще го направим. Толкова за днес. Това беше. Сега да се прибираме вече. Било. Аз ще се прибирам, дами и господа, защото съм оставила баба ми и дядо ми да ми гледат кучето. И не искам да знам как ще си заваря дома. Разбирате ли ме? Ако видеото ви е харесало, може да цъкнете долу и да се абонирате за още.